Ще бъде една вечер за хора, обединени от любовта към народния фолклор, казват организаторите. Ще гостуват едни от най-големите музиканти в България. Имена като Петър Ралчев, акордеон, Пейо Пеев, Гадулка, клавир, Недялко Недялков, Кавал. Певиците са Таня Маринова, Ваня Вълкова. Те са не също безизвестни, доста интересни певици са. Ще бъде едно много голямо, грандиозно събитие за град Добрич. Събитието ще се състои на 24 февруари от 20 часа в ресторант РК в Добрич. Организаторите обещават невероятно изживяване за любителите на фолклора. Ще звучат виртуозни изпълнения, ще има и много танци.